Здравейте хора, аз съм Мейчи, както виждате. Днес ще играем Minecraft Skywars. Извинете, че от толкова време не бях качвал клип, но просто нямах много време. И това е проблема. Но сега вече се надявам да има по-често. Защото и аз искам, но просто нямам много време с това училище. Пак играя в Космик, както виждате, пак връща назад. И така, сега да тръгнем. Опа, там има една госпожа. Госпожо, дръжте се по-мило, моля. Там има ли някой? Има, мисля, че падна. Ето и военно, там ще тръгнем. Като цяло в този клип това ще има. Малко Skywars. Кой ме оцели? Не! Защо? Проклятие. И така. Мисля скоро да си купувам нова мишка и ще направя на нея ревю и unboxing. И този път ще някаква скабел, че предишната беше бежична. Но този път сме в тим. Това е гадно. Брат, не знам дали остава нещо за теб. Ай, тук се парзаля. Кой е този? Там горе. Добре, защо и тъпия сървър? Ако знаете някой по-добър сървър с Skywars, който да не е премиум, моля напишете го в коментарите. Защото ще ми трябва. И то доста. Братче, бе, вземи ги. Много си прост. Къде си, бе? Къде е го то? Застани на едно място. Гледайте, ама много е просто. Ти си виновен са, ако паднат. Добре. Взех. Тъпчо. Добре, то път... няма ли още един час, бе? Май не. Строй, брат. Как? О, не. Уникално смотане този сървър. Моля ви, напишете нещо. Някой по-хубав в коментарите, защото това адски много ме драсни. Чайте, държиме шифта, че е опасно. Бяхме до тук, брат. Пиче е взел вода. За малко е падна. И пак се парзаля и смутания лед. Тук. Перфектно, имаме храна. Добре. Фак. Окей. Чакай, мръдни, ако обичаш, бе! Какво ми трябват панталонки? Този май го не! Уникално смут сърва. Окей. Добре, брат, може да мръднеш. Ето, това ще го взема. Този клип няма да е много дълъг. Факт, то съм го прероил. Окей, значи... Това не ми
трябва, то няма с какво се бия, това е тъпо. Crafting table. Факто нямаме дърво. Ето ще си взема. Абе, what the fuck, бе? Много смутен сървър. Тоест това си го знам просто. Не си спомням тази полшанка за какво беше, но сега ще разберем. Добре, натам има път, който разбира се не е довършен. Сигурно някой така абсолютно невинен човек му е лагнал смутания сървър и е станало лошо. Ето, както на мен. Но няма за какво се ядосвам. Това е най-смутеният сървър. Просто ще видите как ще го изтрия. Гледайте сега. Disconnect. Delete. И това беше от този клип. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате и до скоро.